Тази вечер имаме една прекрасна тема, която аз се опитах един път да я проповядвам в Матагорда, там където служиме за Господа. Но Бог явно запази тази вечер за това място. Опитах се на 2-3 пъти, но Бог все променяше Словото в мене в Матагорда. И тази вечер Господ ни дава едно много хубаво и прекрасно слово, което като тема се казва: Господ ще даде сила на людите си, Господ ще благослови людите си с мир. На тези две неща, които ни обещава Господ, са сила и мир в нашия живот. И те са много ценни в нашия живот. Да имаме сила и да имаме мир. Амин. Силата и мирът са много важни и ценни неща за нашия християнски живот. Защото всякога и винаги ние тичаме да работиме, да изкарваме прехраната, но за да тичаме и да изкарваме тази прехрана, на нас ни трябва сили, за да работим. Ако се опитваме и да казваме: аз съм силен, мога да направя всичко в моя живот, представи си, че нищо няма да направиш. Защо ли? Защото Бог ни дава сила. Защото Божието Слово в Псалом 29 от 1 до 11 стих, защото псалмистът Давид ни казва още от началото в първия стих, че Бог ще ни даде сила, и в 11 и последния стих, който също потвърждава Давид и казва, че Бог ще ни даде сила, но ние трябва да използваме тази сила. Ние трябва да употребяваме тази сила. Нещо ни казва нещо много важно тази вечер Святия Дух. Не силните да казвам: аз съм много силен, аз съм много як и аз чакам Господа. Погрешно. Ако мислиме, че с човешката сила можем да изчакаме Господа, то един ден ще се изморим. Защото нашата човешка сила не представлява нищо през онази сила, която Бог ще даде в нашия живот. А силата, която Бог ти обещава да бъде в тебе завинаги. И тази сила тази вечер Бог иска да ни я подари. И както казахме, псалмистът Давид казва така в Псалом 29 от 1 до 11 стих: отдайте на Господа, вие синове немогъщите, отдайте на Господа слава и сила. Амин. Вижте, още от началото Бог казва на Давид и му обещава да му даде тази сила, която ще бъде необходима за нас и за нашия християнски живот. И по-надолу продължава Давид да казва: отдайте на Господа славата на името му, поклонете се на Господа в святото великолепие. Ние виждаме по телевизорите навсякъде хората, когато казват нещо, или пък децата да се покланят с своите си тела. Погрешно нещо. Бог ни учи и ни казва не да се покланяме с нашите тела, а нашите сърца да бъдат наклонени към Господа Исуса Христа. Нашите сърца да бъдат наклонени към Спасителят, който се нарича Христос. Защото Той обещава вечен живот. Защото Той обещава сила. Защото Той обещава и мир в нашия християнски живот. Защото без мир целият свят няма да съществува.
Защото ние виждаме, че там, където няма мир, там има война. Същото нещо е в нашите сърца. Когато ние нямаме мир в нашите сърца, ние имаме бунт. Ние се бунтуваме. Ние се гневиме. Ние се сърдиме. Но ако имаме Божият мир в нашите сърца, то ще има любов, ще има радост и най-вече ще има поклонение пред Господа с нашите сърца. А този поклон идва чрез силата на Господа, която Бог ни обещава тази вечер. Третия стих ни казва така: гласът на Господа е над водите. Бог на славата гърми. Господ е над много води. Гласът на Господа е мощен. Гласът на Господа е величествен. Гласът на Господа струшава кедри. Да, Господ струшава ливанските кедри. Прави ги да скачат като теле, Ливан и Сирин, като младо диво говедо. Гласът на Господа разцепва огнени пламъци. Гласът на Господа разтърсва пустинята. Господ разтърсва пустинята Кадис. Гласът на Господа прави да раждат кошутата и оглави да бравите, и в храма на всеки възвестява слава. Господ седи над потопа. Господ седи като цар до века. Господ нека даде сила на народа си. Господ нека благослови народа си с мир. Ние виждаме Божието Слово в това, което ни обещава чрез Давид. Псалмистът Давид написа тези слова, за да може ние да се уверим, че Бог дава сила на всеки един от нас тази вечер. И както казахме, че силата и мирът са много важни и ценни неща, а Бог в Словото си днес ни обещава и двете. И сила, и мир да имаме в нашите сърца. Сила и мир, това са две неща, които взаимно зависи и свързани помежду си. Защото без мир няма да можем да устоим. Без силата на Господа не можем да устоим. Единствено, само чрез силата и чрез мирът, който Бог поставя в нашите сърца, ще имаме покой в душите си. А този покой е когато ние се покланяме с нашите сърца към Господа. И тази вечер аз вярвам, че всеки един от нас е дошъл на това място не да се покланяме с нашите тела, но да се покланяме с нашите сърца към Господа, защото Той заслужава. И тази вечер Бог иска да даде тази сила във всеки един от нас. Защото там, където цари завист, защото там, където цари омраза, защото там, където цари и липсва любовта на Бога. На всичко това, което цари в нашето сърце, против братя, против сестри, там няма мир в нашите сърца. Там няма сила, за да можем да устоим в даденото нещо, което Бог ти дава, правилния път, който трябва да го вървим. Силата, която Бог обещава да ни даде, е единствено, която ние да имаме мир в сърцето и тогава Бог ще вложи мирът си и силата си в нашите сърца. Ако имаме този мир, в нас няма да има завист, няма да има омраза. Няма, но ще има нещо, което е много по-важно. Бог ще ни дари с своята си любов. Бог ще ни даде тази любов и тази сила в нашите сърца, за да можем да кажем на този, който седи до мене: Исус те обича. Имаш силата да кажеш на твоя брат, имаш силата да кажеш на твоята сестра, че Христос те възлюби тази вечер.
че Бог те обича тази вечер. Но там, където цари завистта и омразата, и там, където цари клюкарството и говоренето против или сестрата, там цари безсилие. Ти тогава не си силен, когато говориш против брата си и против сестрата си. Защото в нас цари безсилие. Тогава нямаме сила, когато ние говориме против брата и против сестрата. А в нас трябва да цари тази сила, която Бог иска да вложи в нас. Любов, мир, дълготърпение, любов, себеобуздание и всичко останало, което е от Бога в нашите сърца. Силата е нещо много важно, както казах от начало, в нашия християнски живот. Силата, която излизаше от думите на Исус Христос, от Неговата уста, Неговите ученици го следват. Но ние днес, понеже липсва от нас тази сила, и ние отстъпваме от Христос. Понеже не притежаваме тази сила, която цар Давид обещава за нас. Която Бог обещава тази сила да е в всеки един от нас. Когато тази сила липсва от нас, ние отстъпваме от Божието присъствие. Ние отстъпваме от Христос, понеже не притежаваме тази сила и не притежаваме този мир, който Бог ни дава. Ние тази вечер вярваме, че всичко това, което пречи за Христос, ние ще позволим да го изплеви от нашите сърца. Всичко това, което пречи за Христос, за да може да дойде благодатта и силата и мирът на нашия Господ и Спасител Исус Христос. По време на тези бедствия, когато идват срещу нас, понеже Сатана пуска огнените стрелички върху вярващите хора, за да може по някакъв начин да отдалечи вярващия човек от присъствието на Господ.